добра среща на всички, които са седнали пред телевизорите и чакат откакто свят светува. Ние пак сме с вас и сме ви приготвили нови приказки и нови песни. Ще се надприказваме и ще се надпяваме. Да започваме, че нямам търпение да чуя новия ни гост. Едва не закъснях за нашата среща, защото тък му излизам и моята свекърва взе да ми разправя за тоя обред, той чудо жив огън. Не знаеш ли що е, ма? Кът ти загасна огъня в огнището и тогава се пали нов огън и той чудо е жив огън. И още кога искате да пропъдите някоя епидемия от селото, също се прави този ритуал жив огън. В първия случай му се вика Божи огън, във втория случай Див огън. Обаче обредът си един и същ. И нашето огнище загасна, като варях фасул. Как няма да загасне вашето огнище, като ти кой знае къде си мислила? Няма за фасула да си мисля, я.
Ми загасна огъня и тогава свекърва ми почна да ми разправя за обреда. Каза, че огъня е много важен за една къща и никога не бива да угасва, защото е лошо за къщата. Абе, през деня иди дойди, ще го пазим некак. Ама през нощта как ще го пазим този огън, бе? Едно време са го пазили през нощта, страхували са се къщата да остане без огън. Огъня в огнището устарявал и губил своята магична сила. Не можел да действа срещу лошите духове, тъй казва свекърва ми. Абе, тя твоята свекърва е направо вещица. Аз по-зъл дух от нея не съм виждала, ма тя затова ги говори тия глупости. И за това трябва нов огън. Произвеждането на нов огън става чрез обреден обичай, за който сега ние може да си поприказваме няколко думи. Може. Ако ще е само няколко думи, що ще почваме, ма? Дай да кажем всичко. Аз съм чула от моята прабаба. Кво ме зяпнахте, че и аз съм имала прабаба? Че аз да не съм се родила от змийско яйце, а? По селото на прабаба ми, едно време, като имало холера, чума, бяс по кучетата и по хората, тогава задължително се е правил обреда жив огън. Знаете ли с какво се произвежда огън? Аз сега ще ви кажа. Вземате два колца и едно въртен. Колците трябва да са от липово дърво, а въртеното от лесково. Ама те немаш акълма! Къде си тръгнала с тия колци и той въртено и той лески? Боже, как ще произведеш с тях жив огън, ма? Има как да се произведе. Едно време са произвеждали така жив огън. Колците от липово дърво обаче трябва да са близнаци. Как близнаци? Така иначе не става. Е, как близнаци? И как? Дървета близнаци са, кога двете дървета растат от един дънер. Е, на тях им викат близнаци. И освен това, още трябва да са престояли да са пазени 3 години. Аз знам, че и въртеното трябва да бъде от близнаци и да се отсече много по-рано и да е престояло поне 3 години на сушина. Добре, бе. Колци, въртено. Е, що правим с тях? Аз проста ли съм, че нищо не знам? Ти, главо! Нищо, аз ще ти кажа. Кажи. Колците се забиват дълбоко в земята, ама много здраво, за да не мърдат, кога се трие въртеното. Въртеното се слага в 2 дупки, предварително направени в тия колци, за да може пак то да си се върти свободно. Е, така се сетихма. Сега се сетихма, аз съм гледала такова нещо. И има там един каиш или една връв и от двете страни има по един човек, дето така търка каиша и връвта, а? И ти най-накрая да разбереш. Като се приготвят тия колци и това въртено, се намират 2 хубави млади мъже. Как ми има се намерят хубави млади мъже? А ти ли ги търсиш тия хубавите млади мъже, ма? А как ще ги търся? Мога ли аз да ги намеря? Те трябва да са близнаци. А, може и да не са близнаци. Те ли? Може. Ама трябва да са поне братя. А? Да. И единия да е първо дете, а другия последно дете. И ете, тия 2 братя, те правят целия обреден ритуал с въртеното, с колците. Ао, той ми вече ми става ясно на мене, бе. Значи те като търкат каиша и то почва леко да дими, а? И после опа, огъня. Ясно ми е, бе. Този огън се раздава на всички. Тези хора бързат да си отидат по къщите и да подновят огъня си в угасналото огнище. Ей, това е жив огън, млад огън. Някои му викат Божи огън. Има още много неща за огъня, ама това после. Сега нека да чуем една песен. Наша кера, устна кера. Самата
Жив огън или Божи огън е обред, който нашите деди са правили преди много-много години. Ако огънят се произвежда за подновяване на годишния огън, тогас всеко е селенка си го отнася вкъщи да си подмлади, да си поднови къщния огън. И тъй обредът е свършен. Ех, как не може и ние да се подмладим или да си подновим поне нещичко, да се върнем назад в младостта. Ти ли ще се подновяваш, ма? Ти ако станеш млада пак, Боже, нали та знам, ще стърчиш там по селските чукари, ще наштофорчваш мъжете и само кучетата ще талаят. Ако огънят се произвежда срещу болести по человеците, тогава, след като се подмлади огъня, знаете ли какво се прави? Какво? Не знам. И сега ще ви кажа какво се прави. Всички от къщата си пърлят краката и лактите. Щото се вярва, че който си е пърлил краката и лактите, болест го не фаща. В селото на моя Жеко, нали знаете, то е едно загубено село, там правят на мегдана голям огън. И всички мъже се изуват боси, прескачат огъня и си пърлят всичко, което му им се пърли, за да може да са здрави цела година. Зато и ли твоя Жеко се ходи приведен и кашля като магаре? Ако искаш да знаеш, моя Жеко е здрав като бик. Ти му ела нощен, па ще ти говориме после. Да, само дето той като скочи, той просна ли малко, да си опърли отдолу четала и изгоря. Кво се смееш, ма? Кво се хилиш? Изгоряха му панталоните и после аз кърпи. Ама с тия две леви ръце голем зор беше. Смей се. Не ти е лесно с твоя Жеко, тъй. Има и друг обичай с този жив огън. Ако се прави обред срещу болести по добитъка, тогава се прави голям огън в някоя клисура. И в тая клисура се прекарва целият добитък. Аз веднъж бях на такъв обичай и прекарах всичкия добитък през огъня. А самите говедари и конярите се съблякоха чисто голи и те минаха през огъня. Той ли? Ми да, за здраве, ма. Чисто голи? Чисто. И ти седя и безсрамно ги зяпали, ма. Ма тото и народен обичай. Мръсота. Що не ни викна, ма и ние да гледаме? Що не ни викна? А? И ние искаме народен обичай да гледаме. И аз искам да... Моята прабаба ми е казвала, че преди стотици години имало страшен мор по добитъка, по говедата, после и по хората. И когато направили жив огън и започнали да въртят въртеното, и болестта изчезнала. Ти да видиш, в селото на моята е търва, изведнъж се появи баба Шарка по децата. И тогава се събраха, направиха жив огън и тя бега. Същия народен обичай с пърлянето на краката се прави и на сирни заговезни. Освен на сирни заговезни, огньове се палят и на благовец. Ясна е работата с този жив огън. Той идва отдалеко, от времето на нашите прабаби и прадядовци. И къде отива? Абе, сестрици, да вземем и ние да запалим такъв огън. Да не загасва никога. А? Thank you.
Добре си ни дошла. Винаги сме много щастливи да посрещаме такива добри певици като теб. Кажи ни малко повече за твоето детство. Ти си от град Котел. Баща ти е свирил на гадулка и мандолина. Да. Какво беше твоето детство? Много хубаво, безгрижно детство. Изпълнено с много игри, с музика, с песни, за което така с голяма обич и хубави чувства се сещам и си припомням моите детски години. Я сега кажи, ти като беше малка мънинка, кога пропя, кога се разбра, че имаш този хубав глас, той е талант? Ами баща ми свирише на гадулка и аз така винаги се заслушвах в неговите мелодии. Опитва се да запявам с него. И когато подраснах и реших, че ще кандидатствам в музикалното училище в Котел, започнах да слушам плочите на старите майстори и по-точно на Иван Кремов, който е впоследствие стана и мой учител, който пее песните на Котел, на Жеравна. И така с грамофонната плоча, от която научих песните, се явих на приемния изпит в Котел. В момента съм учител по народно пеене в Националното училище по изкуства Добри Христов в град Варна. И съм много щастлива, че мога да предам опита си на младите таланти, на децата, които обичат българските народни песни. А децата сега, които обучаваш, как се развиват според теб? Ще го бъде ли българския фолклор? Децата обичат народните песни, нищо, че са градски деца. Аз във Варна работя с голям процент деца, които дори на село не са ходили. И така, автентичните думи, които използваме в българския фолклор, понякога се затруднявам да им обясня кое какво означава. Но те обичат българските песни. Аз съм оптимист, че българския фолклор ще пребъди и няма да бъде забравен в лицето на младите таланти, които растат. А каква е мистерията около мистерията на българските гласове? Как те приеха там? Как попадна там? Ами аз винаги съм мечтала и едва ли има певица, която да не мечтае да пее в този световно известен хор, прославил българската народна песен по цял свят. И през далечната 92-3 година имах възможност да се явя на конкурс и с конкурс бях приета и от тогава съм част от редиците на мистерия на българските гласове под диригентството на професор Дора Христова. Обикаляме целия свят, разнасяме българската народна песен, която много се харесва. И дай Боже, още дълги години да можем да концертираме по цял свят и в България. Колко ученици имаш? Разкажи ни малко повече. На какво ги учиш? В момента имам 11 ученика от 1 до 12 клас, които изучават специалност народно пеене. Имат индивидуални часове, два пъти седмично в моя час. Уча ги да обичат българската народна песен. Дори и да не станат народни певици, да обичат българския фолклор, да обичат българската традиция и да пеят от сърце, да запомнят българските традиции и обичаи, на това ги уча. Децата се изявяват на много конкурси и фестивали, за което са много щастливи и имаме много голяма концертна дейност в Националното училище по изкуства Добри Христов, където децата изнасят концерти и се представят отлично. Чудесно, успех, много ви желая за това. Благодаря. Защото това си е мисия. А момчета има ли или предимно момичета си? Има. По-рядко се срещат мъже-певци. Повечето свирят на гайда, на гадулка, на тамбура и класическите инструменти, които се изучават. В нашото училище имаме 29 различни специалности с много така широк обхват и с много голям интерес към Националното училище по изкуства Добри Христов във Варна, което така много съм щастлива и ми е много приятно, че децата на България искат да се занимават с изкуство, което ги обогатява. Да си жива и здрава, благодаря. Пак да дойдеш. Благодаря. Нови песни да ни изпееш, да ни доведеш учениците си и тях да чуем. С удоволствие. Реализирана, здрава, здрава, здрава и благодаря. Късмет. Благодаря ви. Златки ревниш ми се, златки ревниш.
останете си със здраве. Пак ще се срещнем след 7 дни с нови приказки и нови песни. Помнете, откакто свят светува, нас ни е имало и ще ни има.